Вие сте в мирно централноазиатско село, 1920 година, когато чувате гръм, а небето е чисто. После виждате тъмна линия на хоризонта, хиляди монголски конници. За броени часове животът ви се превръща в немислим ужас. Името Чингис хан е синоним на завоевание и военен гений, но зад легендата се крие по-мрачна реалност, документирана от персийски и китайски летописци. Монголската империя е превърнала човешката сексуалност в оръжие по начини, които надхвърлят разбирането. Това не са случайни актове на насилие, а изчислени системи на терор и институционализирани политики за завоевание. Те не просто са завладявали територии, те са събирали хора. Генетични проучвания показват, че близо 16 милиона мъже днес носят и хромозомни маркери, свързани с хана и неговите роднини. Това е един от всеки 200 мъже на Земята, споделящ генетичен материал с едно единствено семейство от преди 8 века. Такова ниво на генетично разпръскване се постига само чрез систематично сексуално завоевание в индустриален мащаб. Подходът на монголите към човешката сексуалност е един от най-систематичните примери за изнасилване, превърнато в оръжие. Военната машина е работила с ужасяваща ефективност, но техният подход към заловеното население е бил много по-изчислен от варварщина. Жените и децата не са били просто плячка, а стратегически ресурси, които е трябвало да бъдат каталогизирани и използвани според внимателно планирани цели. Когато градовете падали, монголските сили са разработили подробни протоколи за обработка на хората, които са третирали цели популации като програми за размножаване на добитък, студено, изчислено човешко фермерство. Разузнавателните мрежи са идентифицирали най-красивите и генетично ценните жени. Младите жени в детеродна възраст са класифицирани като развъден добитък и разпределяни сред войните според строги иерархии. Програмите са работили с бюрократична прецизност, като монголските администратори са следели подробно бременностите и съдбата на децата, изчислявайки оптимални съотношения за размножаване. Психологическата война, постигната чрез тези практики, е била също толкова важна, колкото и репродуктивните резултати. Вестта за систематичното изнасилване е създавала терор, който е предхождал армиите, принуждавайки градовете да се предават. Жените, оцелели след завоеванието, са били изправени пред реалност, която е отричала всяка естествена връзка. Забранено им е било да поддържат връзки с предишния си живот, семействата си или децата си. Най-жестоката тактика е била използването на майчинската връзка като оръжие. Майките са били постоянно наблюдавани и са се подчинявали, за да защитят децата, родени от насилниците им. Монголите умишлено са използвали майчинските връзки, знаейки, че майките ще издържат всяко лично страдание, за да предотвратят вреда на потомството си. Икономическите стимули са подхранвали системата. Красивите пленени жени са имали огромни цени на пазарите за роби, което е създавало икономика, в която човешката сексуалност е генерирала богатството, необходимо за финансиране на по-нататъшната експанзия. Фокусът се измества на Запад, към друга империя, превърнала контрола над телата в държавна политика – Османската империя. Венециански търговец през 1953 година свидетелства за систематично усъкътяване на млади момчета в Османския дворец, не като наказание, а като подготовка за живот на немислимо страдание. Системата Девширме е била методът за събиране на деца, легализирано отвличане на момчета, 8 до 12 години, от християнски семейства на Балканите. Родители, опитващи се да скрият синовете си, са били заплашвани с екзекуция. Избраните деца са превръщани в съвършени слуги, чрез брутална кастрация. Процедурата се е извършвала в камери за пречистване, където момчетата са били държани в изолация, слушайки писъците на други. В много случаи е извършвана пълна емаскулация с груби методи, като се е използвала нажежена до червено ютия за каутеризация на раните. Високата смъртност до 9 от 10 момчета и психологическият ужас от очакването са били умишлено част от пречупването на волята им. Оцелелите момчета са влизали в процес, наречен преоформяне, систематична програма за психологическо унищожение и изтриване на предишната им идентичност. Те са получавали нови, турски или арабски имена, които са били психологически оръжия. Забранено им е било да говорят родните си езици под заплаха от глад. Най-опустошителната тактика е била умишленото лъжене за семействата им,
като им е казвано, че родителите им са ги продали доброволно. Това е създавало дълбоко чувство за изоставяне, което османците след това са експлоатирали. Ежедневието е било предназначено да създаде научена безпомощност, като са били принуждавани да стоят неподвижно часове наред. Те са получавали минимална храна, което ги е правило жалко благодарни за всяка малка доброта от техните поробители. Създадена е била психологическа зависимост и мощни травматични връзки с насилниците им. След преоформянето, тези деца са били превърнати в нещо, което не е било нито напълно човешко, нито напълно пречупено. Те са били живи инструменти, програмирани да служат без въпроси, неспособни на независимо оцеляване и психологически зависими от системата, която ги е усъкатила. Дори като възрастни, мнозина са развили тежка дисоциация, описвайки чувството, че гледат живота си отвън телата си. Тази система от систематично насилие над деца е продължила над 400 години, унищожавайки живота на около 200 000 момчета. Историците днес откриват нови ужаси. Археологическите разкопки в бивши дворцови обекти разкриват множество немаркирани грубове и скелетни останки с признаци на повторни хирургични интервенции, което предполага, че тези деца са били използвани за медицински експерименти. Химическият анализ на почвата около гробовете показва наличието на съединения, които предполагат, че момчетата може да са били подлагани на ранни форми на психологическо кондициониращи лекарства, което повдига смразяващия въпрос: колко други систематични ужаса са били умишлено скрити от историята?